Вещици, вампири, зомбита, рицари и дори момичета, облечени в полицейски униформи. Това бяха малка част от персонажите, които бяха избрали да пресъздадат учениците от езикова гимназия Иван Вазов. Какво те привличате в този празник Хелоуин? Той все пак не е български. Ами не е български, но е важно човек да разпуска понякога и това е един вид забавление за мен, не знам. Аз разпускам по този начин. Ами, много ми хареса как са направили празника, всички се обличат много интересно, с различни костюми и много забавно. Ти как избра да си в този костюм? Ами, мисля, че ме отива да съм полицайка. Иначе е весело, защото хората изглеждат по по-различен начин. Събираме се, правим се неинтересни въобще. Няма значение, въпросът е, че е весело. Кое те привлече в този празник? Хубава е кампанията на училището да го празнуваме и всичко се получи много добре като цяло. Относно събирането на различните култури. И ти защо избра да си точно в този костюм? Военен, доколкото виждам? Не знам, кеф има. Ти харесва ми. Точно ти харесва. Защото се правим някакви клоуни. Аз съм Дарк Вейдър. Как реши да си Дарт Вейдър? Не. Намерих тази каска в нас и реших да съм такъв. Събират се много хора, забавно е. Всеки избира да се облече като нещо и демонстрира нещо. Теб има ли български празник, който да прилича по някакъв начин на Хелоуин? Кукерските фестивали може би, обаче идеята не е точно същата. Не знам, мисля, че не мога да определя точно български празник, който прилича. Освен учениците, част от преподавателите също бяха се дегизирали в духа на празника. Един от тях е Илко Василев, който е избрал в днешния ден да избяга от амплоато си на учител по български език и литература и да влезе в образа на пират. Абсолютно зловещия пират, за който нашите ученици си спомнят от филма "Карибски пирати", но аз искам да им припомня и за още други творби, в които този пират присъства този образ, примерно като Острова на съкровищата, където пиратския капитан играе изключително важна роля. Извънкласните дейности са традиция за гимназията. Именно и за това училищното ръководство са подкрепили идеята да се направи празнична програма по случай Хелоуин. Даваме възможност на децата да се изявят, защото за нас е много важно извън класната форма децата да могат да поемат инициативата и да организират своите празници. Виждаме, че има и преподаватели включили се така маски. Разбира се, ние преподавателите не отстъпваме от учениците. Трябва да живеем с техните празници, с техните идеи и това е много важно, да има допирни точки между ученици и учители. Тогава едно училище успява. Празничната програма продължи с ревю, на което всички желаещи дефилираха под аплодисментите на съучениците и преподавателите си. Заключи непослушната ученичка.